Тя, че го е взела, го е взела. Ама то не е в твоя полза. Ето, това е ясно. Толкова беше в моя полза. Добре, Ели, дай да попитам конкретно, с какво Николай превъзхожда Давид повече? С характер. Има ли значение, че Николай е по-добре финансово от Давид? Има значение. Въпрос номер 13, той е към теб, Дидо. Вярно ли е, че не направи нищо срещу Николай, защото те е страх от него? Да. Вашият отговор е... Беше вънка друг ще направи на въпрос. Да, това го е страх. Истина. Аз съм Зойша Коли Николай. Заспаш ги. Това в никакъв случай не е изненада, обаче смятам, че беше доста изненадващо докъде му позволи да стигне. В смисъл, това да ти вика моето момиче, да те гали по главата и всичките тия другите неща беше наистина адски унизително. Хубаво. Какво да направя? Така е решил. Плюс това си беше пинал човека, пък аз не бях пил. Виж, ако и аз бях пинал, тогава ще стане малко по-друго. Какво ще стане, бе? Ти столови колко имаш я бегаш? Според мен нашата публика изобщо не ти вярва. А като гледам и Елеонора се усмихва леко подигравателно. Всеки си има право на мнение. Аз казвам моето мнение. Какво ще да стане? Ти мислиш, че да видиш шегаджия? Нали, аз говоря за сериозен човек. Добре, не смяташ ли, че твоето поведение, нещата, които се случиха след влизането на Николай, по някакъв начин ти обясняват защо Елеонора реагира така на твоето предложение, защо отказа пръстена ти? Не, нищо не ми обяснява това. Не ти обяснява. Имам предвид, че ако се беше държал по друг начин, може би щеше да искаш да накараш да по-мъжки или как? Да, по-мъжки. Да, най-малкото по-мъжки. Едва ли това би променило нещо? Я да я питаме нея. Не би променил нищо. Не би променил? Не. Аз мисля, че има още една причина, поради която Ели ти е отказала. Вярно ли, че има и още един човек, който чака отвънка? Въпрос номер 13, той е към теб, Ели. Вярно ли е, че богатият ти ухажор Николай ти е предложил брак? Да. Ти гледай какви тъпотия питат за 10 000 лева. Мама ви това на мен ме чакнете. Мен ще ме накарат за 10 бона да си признае убийство, брат. Вашият отговор е... Ти приели? Отговор. Да. Какво се чудиш пъти, бе, Мишко ми, да те заритам аз сега? Истина. Очаквах го. Не те разбрах? Очаквах го. Очакваше да е Аз истина. мисъл, подозирах на 90% бях сигурен, че... Ама виждаш ли, че дори и за това не си първи. Дори и за предложението за брак пак не си първи, бе, човек. Не, първи съм. Имаше случаи преди 2 години още. Ма това никой не го знае, само тя. Така ли? Как не сме жени? Не те разбрах, Ели? И пак не сме жени, да. Какво правиш, мае? Той е улето с могъл, не мога да го търпя повече. Такива мишки направо. Е, много забавля. Добре, да успокоим Дидо, доколкото знам, ти си отказала и на Николай, нали? Да. Браво. След престоя на Николай в къщата, промени ли мнението си по някакъв начин? Смяташе, че си постъпила правилно и тогава? Да. Аз, ако си спомням добре, вашето отношение с Ники започва в клуба, където ти работиш, нали така? Да. И също така, доколкото знам, всъщност по-голяма част от проблемите помежду ви се базират именно на професията ти и контактите ти с чужди мъже. Проблемите ти с Давид имам предвид. Ами... Да, може да се каже. Да, защото точно когато почна работа там,
взеха да идват и тия проблеми. До тогава горе-долу се търпеше положението. Искам да се върна на следната тема. Така или иначе в къщата на няколко пъти стана въпрос, че ти, Ели, не смяташ да продължаваш живота си с Давид. Какво при това положение според теб ще се случи с детето? Мислила ли си по въпроса? Да. Мислех и по този въпрос. Значи детето никога няма да бъде отдалечено от баща си, но помислих и по въпроса, ако остана с него само заради детето. Просто ние се караме много често, не се обичаме, нямаме никакви отношения. Мисля, че това би повлияло на детето. Така, доколкото разбирам, ти ще ме поправиш, ако бъркам някъде, ти искаш да се разделиш с Давид, да вземеш детето със себе си, но да не ограничаваш контактите му до нея. Да. Добре. Дидо, ти би ли се примирил с раздялата с Ели и факта, че тя иска да вземе детето със себе си? Не. Смяташ ли, че Елеонора би била добра майка за Анджелина, ако я отглежда сама? Не. Добре, да видим още какво смяташ за Ели. Въпрос номер 14, той е към теб, Дидо. Смяташ ли Елеонора за лека жена? Не. Вашият отговор е... Лъжа, Саша, бъде. Не, бе, истина е. Той го чувства. Той го чувства тебе. Тя ще го прикажа. Нормално е жалбата, ще да смята, че... Той на мен ми го задаваха този въпрос. То не всички ги задачи. Не, той са пред нас да се правим направи. транслации разни. Ама явно те си го чувства наистина, че Той си го чувства, че не е те. Чакайте, че... Иска му се да не е така, разбираш? Това му се иска, ама какво мисли отвътре? Много се забавя. Лъжа. Истина. Аз казвам, че истина. Истина, не, лъжи. Не чувате ли? Не съм излъгал. Но трябваше да кажа да... Значи не е бил искрен, ето той си смята, че мисли, че е лека жена, ама излъга сега. Значи не са спечели 10 000 лева. Правилно ли те чух, че по едно време каза, трябваше да кажа да? Да. А защо избърза и не каза да? След като очевидно си мислиш такова нещо. Защото... Предпочиташ да излъжеш, отколкото да бъдеш честен пред себе си. Не. Ами? Аз никога не обичам да лъжа по принцип. Защото как да го обясня? Значи... Съвсем отскоро взех да си мисля, че е така. Ели, тук се обръщам към теб. Давид те смята за лека жена, което е синоним на думата проститутка. Знам, че е изключително обидно да те нарекат така. Аз не се смятам за такава, така че не се обиждам. Добре, аз мисля ние да разберем дали той има някакво основание за това или не, защото това е тема, която със сигурност интересува всички. Въпрос номер 14, той е към теб, Ели. Някога правила ли си секс за пари? Да. Правилно е, замисли. Да. Вашият отговор е... Ама не е така. Защо ще е така, бе? Ама защо да е човек? Защото е такава. За какво? Дали са и парички. Сложно. Защото е била принудена, що? Да. Или пък просто така се е случило. Какво има толкова? Съдбата на момиче. Виж, че 4 години седеше в Не ми се това. е случило. Истина. Съм принудена. Защото има мъж църву, малко и ти влез в положението. Да. Що ще съм принудна? И няма с какво си нахраня децата, съм сама. И няма кой ми помогне. Познавам, че май не знаеш. Какво толкова? Да прижава. Заради тях. Това е един от случаите, в които се чуда нашата публика на какво ръкопляска. Някой път не мога да схвана точно какво ги кара да ръкопляскат, но Дидо, по реакцията ти познавам, че май не знаеше за това. Да, разбира се. Не знам, то е ясно, че не знам. Значи, тук малко е много такъв подвеждащ въпрос със секс за пари. Значи това, че съм излизала с даден мъж и съм получавала пари от него, значи то не е било само за парите, а съм имала и чувства. Просто за това се получава така, но Николай ли е то мъж? Не е като да излезеш на магистралата и да идеш и да си легнеш с някой за пари. Ма как то пак си е чисто това, то си е...